Намирам се в централната на Sony за Европа, където тази година компанията отбелязва 80-та си годишнина, а в случая сме на специално събитие, което е посветено на новите True RGB телевизори, с които ще ви запознаем по-детайлно в една публикация. Тук проследяваме историята на продуктите на Sony и еволюцията на телевизорите с конкретни технологии, които са въведени. А това са новите Bravia 9 Mark II с съответните нови soundbar системи. Ето тук е и Bravia 7 Mark II. Bad, yeah. The collection was very well. Yeah, this is the collection of. Już po tobie, że czekałeś na to bardzo. Ale to mam jako taki alkohol nie ma nic innego. Coś.